Нали ти бащах нещо? Помниш ли? Какво ти бащах? Ще те пуснем у YouTube, брато, и у Facebook. По-бързо, моля тичаш. Опасен си, майка! Като звер си! Един човек е казал, колкото повече се смееш, толкова повече дълго живееш. Имай на предвид как съм почувал 4-5 дена и сега тама хващам цигулка.